Здравейте, уважаеми зрители! На екран съм, за да ви поканя да бъдете заедно с нас в следващите минути. Балкан Фолк започва и ви приканвам да бъдете негови зрители от първата до последната минута. И днес основната ни задача ще бъде да разведрим и развеселим денят ви. Така че, ако имате своята нужда от седмичната си доза добро настроение, то бъдете заедно с нас в следващите минути. Вижте видеодоказателството за това, че минутите, които предстоят до края, ще са интересни и любопитни. Милка е болна легнала. С тази песен на фолклорна група Доспат към народно читалище Иван Вазов град Доспат ще започнем днес. Веднага след нея ще чуем и девойка Мари Хубава. Изпълнение на същия състав. Горнополки, бели платна белят и Лечко Стапе и Доне са двете песни, с които днес ще ни зарадва фолклорен ансамбъл Горнополска песен село Овчарци, община Сабарева баня. Днес ще чуем Разградска ръченица в изпълнение на камерна група за народна музика Болярско настроение към народно читалище Надежда, село Туркинча. Имаме предвидено време и за песента Руменка ходи за вода на трио Болярки. Момичетата също представят читалище Надежда от Дряновското село Туркинча. В финалните минути на предаването ще припомним четирите песни, които се борят за вашите гласове в класацията. Песен на месец ноември. Привилегията да поставят музикалното начало на днешното предаване имат изпълнителите от вокална група Доспат с ръководител Лилко Вълнев. Те се представиха по време на петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Чуйте и вижте как! Награди, които получихте на сцената в град Обзор. Изглежда тази сцена е щастлива за вас, защото тук печелите големите награди. Как се чувствате след това дефиле и след това участие? Да, наистина тази сцена сякаш е вече наша. Ние почти я превземаме, така да се каже. Получаваме най-хубавите си награди, изпълняваме най-хубавите си песни
и получаваме аплодисментите, най-важно на публиката и на участниците в това голямо, грандиозно събитие, което е тук в Обзор. За кой път участвате в световния шампионат? Ние сме за пети пореден път. Пета година е фестивала, пета година ние сме тук и нашето желание е да продължиме и за бъдеще, дано да сме живи и здрави, дано вие да организирате такива хубави мероприятия и ние да сме заедно с вас. Какво е чувството, когато човек получи оценката, която смята, че заслужава за труда си? Чувството е голямо. Започва още от дефилето, където бяхме най-много аплодирани от обществото. Намираме това за по-голяма награда, отколкото което получихме тук. Тукашната награда много ни удовлетворява и ни дава сили за по-нататъчен полет. Това е най-важното. Какво е специфичното за този състав? Хайде накратко да представим. За състава какво може да се каже? Състава е от дълги години, от 69-та година е сформиран. До момента продължава и имаше моменти, в които фестивал състава беше ансамбъл. В момента пак е само певческа група, но имаме съхранени много стари доспадски танци, които от време на време показваме на гости, които идват при нас. А такива са гости от Франция, наскоро имахме гости от Канада, Америка и Германия. И така състава мислим за в бъдеще да включим и изпълнение на няколко стари доспадски хора и до година да се представим ние с, освен с песните, с някой стар обичай и с стари хора. Как се пазят традициите в доспад? Има ли човек, който да се грижи за тези неща? Ами основно грижите се полагат в читалище, мога така да го кажа. Благодарение на читалището, за вратите на читалището са винаги отворени за всички, от най-малките до възрастните, каквато е нашата група. Всъщност групата, мога да кажа, че най-малкият участник е на 7 години, а най-възрастният над 70. Така че много се радваме, защото има приемственост между поколенията и младите идват с желание да участват в всяко едно наше събитие. Друго, искам да благодаря и на кмета на община Доспат и на председателя на читалището, господин Евтим Джинсов, за тяхната помощ, защото без тяхната помощ ние нямаше да бъдем тук. Oh, my God.
Представихме ви един състав, който е традиционен участник в фестивалите от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. Следва също един състав, на който можем да дадем същото определение. Това са изпълнителите от фолклорен ансамбъл Горнополска песен от село Овчарци, община Сапарева Баня. Те пеят към читалище Пробуда в селото. Техен ръководител е госпожа Радка Лазарова. Нека първо да кажем кой е този орфей, който получава горнополска песен като признание от Черноморски събор Еврофолк. Това е четвъртия ни орфей, златен орфей, и ние сме безкрайно развълнувани и безкрайно благодарни за това, което ни се случва днес. Много ли работихте, за да спечелите този орфей? Да, много работа, много труд положиха и малките дечица, и по-големите възрастите, за да спечелим този орфей. Определено мога да кажа, че сме щастливи и сме безкрайно радостни, че спечелихме тази награда. С кои песни участвахте в конкурсната програма? Участваме в конкурсната програма Горнополки бели платна белят, Невено му ме невено. На мъжката група участваме с Прочула се Яна от Белица и Леко Стапей Доне. Дечита изпълниха Пладена Ебрайно и Китка от народни песни. Всички тези песни от кой край на България са, от кой регион? Всички тези песни са от Югозападна България, по-точно от нашия край, от нашето село, от нашия край са тези песни. Какво е характерното за тях? Характерно преди всичко е двугласното пеене, първата песен, която пеят жените, Пладнина Ебрайно на децата. Това е преди всичко най-характерно и след това вече то не е обработен фолклор, но народната песен, която сме научили от нашите баби, от нашите майки и ги предаваме на нашите деца. Това искам да подчертаем, преемствеността в вашия колектив, на която всички имаме възможност да се радваме.
Да, приемственост има. Дечицата просто възприемаха всичко, което ръководителката на ансамбъла, нали, казва, което им преподава. Те просто го попиват като попивателна и участват най-активно във всички мероприятия, във всички концерти, участват винаги в репетициите и така възприемаха всичко и са щастливи, мисля, и че дечицата за този Орфей. Благодаря на всички, честитя на всички тази голяма награда и ви каня отново на пролет в Балкан Фолк, 20-то юбилейно издание. Ще дойдете ли? Да! Le costa piedone, le costa piedane, prascido nebeli poli. Le costa piedone, le costa piedane, prascido nebeli poli. Dane prascido nebeli poli, dane prascido nebeli poli. Dane prascido nebeli poli, dane prascido nebeli poli. Стара Македоне, че те види, на мене кадоне, че се кара. Стара Македоне, че те види, на мене кадоне, че се кара. За новите доне бели поли, за новите доне жълти чехли. За новите доне бели поли, за новите доне жълти чехли. Zemi mene done, zemi džana, mčehi ja sam done bez fređija. Zemi mene done, zemi džana, mčehi ja sam done bez fređija. Čehi ja sam done bez fređija, čehi ja sam done tu panedžija. Čehi ja sam done bez fređija, čehi ja sam done tu panedžija. I mene zadone darovali, endari zadone koprinena. I mene zadone darovali, endari zadone koprinena. Lehti davam done da ja pere, triti davam done da ja zere. Lehti davam done da ja pere, triti davam done da ja zere. И с следващата група ще допълним шарената китка от музика, песни и танци, които имате възможност да видите в днешното предаване. Камерна група за народна музика и трио Болярки ще звучат в следващите минути. Те представят Дряновското село Туркинча, а техен ръководител е доцент Митко Димитров. Изпълнителите имаха изява на сцена Охлюва в град Бургас по време на петото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Изпълнителите получиха златен медал, станаха и един от номинираните състави за голямата награда на шампионата. Thank you.
Задни Орфей е голямо отличие за колектива. Представи достойно читалището в село Туркинче и община Дряново. Нека да представите оркестъра. Оркестъра е от кавал, акордеон, тъпан и гадулка. Като всички от оркестъра могат да бъдат като солисти, съответно, нали, и като група. Плюс това имаме три певици, които също могат да се изявяват като солистки, като дует и като трио. Нали, и това увеличава всъщност възможностите, нали, на целия състав за показване на българския фолклор. Кавала е един от много хубавите инструменти български, тъй като той е с много фин, нежен звук, както може да свири в няколко регистъра. Също е един от инструментите, който е с голям обем като изпълнение на музикалните пиеси. И мисля, че той се харесва много в цяла България, разпространен насякъде, нали, като фолклорен битов инструмент. Гадулката? Струнен инструмент, нали, лъков струнен инструмент, който може да изпълнява както бавни, така, нали, безмензурни, така и бързи мелодии. Може да служи за съпровод, нали, на песни. Какъв репертуар изпълнихте? С какво си представихте на сцената на световния шампионат? Солови песни, показахме дует, показахме трио, нали, което са пеят на три гласа. Нали, репертуар, пак казвам, който е свързан, нали, с състава на оркестъра. Няколко думи от теб да разберем каква е музикалната ти биография. Аз съм Калина Друмева, на 16 години съм и ходя на народно пеене в ансамбъл Българче и отделно се занимавам към читалище Туркинча и мисля да се занимавам в бъдеще с музика. Успя ли да събереш впечатление от световния шампионат? Това, което видя и чу, срещата с другите участници? Много е хубаво да се срещнеш с хора от други страни и да се запознаеш с техния фолклор. Ще ви помоля да завършим с хубаво пожелание към този състав. Аз им пожелавам нови успехи и до година да се явим наново на Европейския световния да защитят името си. Приятели, след като слушахме изпълнителите от Туркинча, сега е време да видим и чуем четирите песни, които участват в класацията ни Песен на месец ноември. Ще го направим за последен път, така че бъдете внимателни. Наострете цялото си внимание. Плеснала е кинка, мамо, плеснала е кинка, мамо, плеснала е кинка, мамо, плеснала е кинка, бащи награди.
Мерувинка, дала Мерувинка, мамо, лятна Мерувинка. Ela, ela, moj meti
Вече имате ли своя любима песен? Ако е така, гласувайте за нея. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Има още един вариант за връзка с нас. balkanfolk@eurofolk.com. Това е адресът ни в интернет. Очакваме ви. Бъдете с нас и следващата седмица по същото време.